включвате дума и ще потърсите нещо. Това в HTML се нарича форма. Ние днес ще разгледаме, ще започнем, нали, да гледаме какъв е кода, с който се създават формите. От какви тагове е създадено. Само да пусна Chromecast, че съм го спряла. От какви тагове състои формата и какви са основните атрибути, които трябва да присъстват в една форма. Презентацията за формите е на следващата. Аз съм написала всъщност, че 19-ти влиза във формите, така че мисля, че няма да се объркате. Обаче... Не, просто искам да я започнем, да осмислите малко за формите, докато правите таблици. И в сряда ще продължим с формите, защото той има най-различни формени елементи. Не всички се използват, но трябва да ги знаете, че ги има. И както казах, формите са начин да се събират, не е начин, но основен начин да се събират данни от потребителите. Има ли нужда да ви показвам форма или се ориентирахте какво е форма? Да речем логин, когато трябва да се логнете някъде. Къде се логнем? Да се логнем в почтата си, нали? Си напишете потребителското име и парол. Ето сега тук горе на Google беше форма. Ето това тук нещо е форма. Заедно с вход, нали, бутона. Този бутон може да нарича вход, може да нарича влез, може да нарича излез, може да нарича всяка. Запиши, отпиши, различни варианти. Важното е, нали, че това поле и това поле, където въвеждаме информация, се казва форма. Естествено, формите може да са много, с много полета, да се въвеждат много данни. Да речем, когато купувате нещо онлайн, нали, въвеждате си имената, въвеждате си адреса, въвеждате, избирате, примерно, начин на доставка, начин за плащане, слагате някаква забележка и накрая потвърждавате поръчка. Това с подробности. Значи това са форми. Какво е важно за формите да знаем? Като начало най-важното нещо е, че формите започват с отварящ и затварящ форм таг. Нали, също както таблицата се бележи от тейбъл таг, отваряш и затваряш, по същия начин формата се ограничава от отварящ и затварящ форм таг. Също е блоков елемент. Формата, също както и таблицата, всичко след формата минава на нов ред. Задължителни атрибути, сега и да не ги запомните, в PHP ще ви писна от тях, защото една форма не може да бъде изпратена без метода и без действието. Да. Метод и action, нали, са задължителни атрибути. Сега само за информация. Ви казвам. Значи... Моля? Метода, значи има два вида заявки. Не искам да ви от сега още да ви тормозявам. Нали? Те са два вида. Когато записваме нещо, примерно попълваш, регистрираш се като потребител. И твоите данни, нали, за да може после като влезе, трябва да се запазят някъде и тогава метода е пост. Казваш, нали, че ще записваш данни. А когато търсиш нещо, да речем в Google, нали, търсиш някакъв сайт или където, просто търсиш някаква информация, която искаш да извадиш, тогава метода е get. Тоест ти искаш да, буквално, нали, да извадиш от някъде нещо. Да го вземеш, да. Това е точната дума. Значи това, което трябва да запомним е първо, но това са неща, които ние ще ги повтаряме. Вие няма как да не ги запомните с метода и с акшена. А акшена е всъщност файла, в който се обработват тия данни по някакъв начин. Нали, там се казва, записва името на файла. По-важното в случай, това, което касае HTML, е да видим какви са HTML таговете, с които описваме формата. Това са отварящия форм таг,
и затварящия форма. Така. Всичко, което е свързано с формите, се слага между отварящи и затварящия форма. Така. Така, освен метода, нали, който пишеме тук в отварящия форма. Така. Нещото, второто нещо, което е най-важно за формите и без което формата няма как да се случи, това е бутона, който изпраща информацията. Първо ще ви кажа него и после останалите полета, за да запомните, че формата без submit бутон просто няма как да я изпраща. Я трябва да втиснеш нещо, нали, и да го изпратиш. Иначе няма как. Как се създава този бутон? Тук в ABV беше вход. Как ще създадем този бутон вход, като оставим на страна стилизацията? Помните ли, когато си правихме класификацията на елементите, как ще има елементи, които са без затварища? Те са самозатварящи елементи. Един от тези елементи беше input елемента, нали? На input елемента той има задължителен атрибут тип. И в случая с бутончето, което ще натиснем, за да изпратим информацията, типът е submit. Тоест, submit, ако трябва да преведем на български, е пращам. Нали така? Да, ясен ви е смисъл, точния превод на български, но ми е трудно да намеря точната дума. Ама си задължително така да си... Да, трябва да бъде submit. Input type, типа е submit. Щом имаме тип, ясно е, че има и различни типове. Специално за бутона, типа е submit. Моля? Не има задължително. Сега, тук при submit специално е спорно. Тук е според зависи. Но пък на събмита задължително трябва да имате валю като атрибут. Валюто ви държи ето това нещо. Вход, да речем, като стойност на събмит бутона ще бъде в... Ще го запишем в валюто. Това е стойност, да. За сега не говорим за промени. Значи при HTML всичко е статично. Името може да го смениш. Може да бъде вход, може да бъде логин, може да бъде влез, излез, запиши каквото ти трябва. Така, искате ли да направите една форма като начало вие? В случая това нещо ще се визуализира от цялата тая работа, която написах, ще се вижда само бутончето. Да, той си има някаква по дефолт стилизация, която си я дава браузъра. Там нещо не е лам, където е английски е зададено. Вчера видях, че има и ело, което това всички езици ми са на Европейски съюз. Нямам представа, че значи кажа. Да, трябва да направим справка да прочетем какво значи ело. Като код нямам... За първ път чувам. Пишеме заедно. Значи type текст. Пак задължителен атрибут е име. Name. В случая да речем да бъде first name. И това вече ще е името на променливата, за която питаш. Значи, това, което въведеш тук като информация, след това ще бъде записано в тази променлива. В first name, в name. Ето тук. Тази променлива, това, което въведеш като текст, ще бъде записано. Но това е вече предмет на PHP. Така, значи имаме като атрибут name, като атрибут имаме value. Ще го оставя празно за сега. И като атрибут може да имате placeholder. Може да имате required. Какво означава required според вас? Задължително. Задължително поле.
Само, че трябва да напише правилно. Така, required. Стига толкова за сега. Хайде да напишем input type. Сега, input елементите са inline елементи, т.е. те се редат един до друг. Ако искате да ги подредите едно по друго, може да ги сложите в параграфи, не с брейкове. Така. За да ви се подредат едно по друго. Input. Продължавам с следващото да ми е number. Първо ще се добавя. Number. Сега при number може да сложите min и max. Ако искате, ако ви трябва да ограничите, нали, диапазона на стойностите, които може да въвеждате. Name да бъде H, примерно. Вали, оставаме празно. И някакъв placeholder. Name H. Да, що ми число, но и логично да е нещо, което да се въвежда като число. И последно ще сложа парола. И стига толкова. Път да бъде password. Името е password. Ето тук вече нямаме. Всъщност можеш да сложиш. Да видим как се визуализира. Дали слагаше нещо по дефолт. Или оставаше празно поне. Нищо не слага. Сега. Добре, сега можеш да. Всичко е ясно, нали, къде е, какво се въвежда. Така, хубаво да сложим и някакви за ориентир. Име. Единият вариант е да го направим така. Да се знае във всяко едно поле какво ще се въвежда. Ако не напишете, няма шанс някой да се сети къде какво трябва да се въвежда. Така. И може да сложите някаква дефолтна тук стойност, да речем 4.0, за да ви излезат точките. За да видите как се виждат. Получихме някаква простичка форма. Да? Въпрос? Не. Добре. Сега, защо записах тук value и placeholder? Каква е ролята на тези атрибути? Това, което запишеме, всъщност то в паролата, като въведох стойност, нали видяхте, че тя се появи вътре? Ето това е. Това, което имаме в value, въведено при в HTML още, ще го видите като въведена някаква стойност в полето. Примерно в value-то може да запишете възраст, нали, за да се ориентират хората какво да пишат. А тук е име. Може да сложите това като някаква стойност по подразбиране. Ще пъсне за placeholder. Възраст имам, не съм го запаметила. Сега, значи тук няма как да ми се възпроизведе, защото аз казах число,
А тук съм подала друг тип данни, то няма да ми го визуализира. Може би... тук има някакъв проблем с тази вода. Понеже съм казала възрастта да е число, а пък там подавам като стойност нали, букви и става някакво разминание, той не знае какво да визуализира. Значи във валето това, което напишем във формата, ще се появи в полето, предварително зададено. Може да пишем плюс 12, ще задонесем на воля. Добре. Така. Каква е разликата между валю и placeholder? Сега, ако искате да смените валю, нали, кликвате отгоре с курсора, но трябва да го изтриете, нали, за да може да пишете отгоре. Нали, което не е особено приятно. Когато имаме някаква форма, която те първо ще я въвеждаме, нали, не е особено приятно да триеш. И после да почваш да пишеш. И за това, за ориентир на хората, какво трябва да въвеждат в съответното поле, се използва placeholder-а. А валито се използва за нещо друго, което ще го видим после с PHP. Значи в placeholder слагаме име. И удобното в този случай е, че като стигне курсора на съответното място и той изчезва, може да почнете да пишете отгоре. Валето го оставяме празно. В placeholder слагаме, нали, за ориентир на хората какво да попълват. Тук да подсещате, че трябва да въвеждат число, нали, нещо друго за възраст. Да, ако почнеш да пишеш, ще го смени. Като това обаче, нали, не се изчита за въведена стойност, защото ако събмитнете... аз съм дала require и защо не... Require. То това е достатъчно да има като require. Трябва да се намръщи с placeholder. Не. Не, и пък да го счита. Но не, placeholder не би трябвало да го счита като стойност за въведена. Работи HTML5 валидацията, не знам защо. И ти работи, съхрани. Кара някой в базата данни. Но поне за някой заспал потребител, защото всички знаем как цъкаме бутони, защото не четем какво пише. Нали? Това поне ще спаси да не се разхождат някакви... Примерно да трябва да... аз за възрастта някой може... Ма не, примерно някой може число, вместо число да въведе букви, знаме, има всеки хора. И поне ще спаси, нали, тук ако тръгнеш да въвеждаш, виж, той изобщо не ти дава да въвеждаш нещо друго, сега се опитвам букви да въведа, то не ми дава. Това е някакъв първи етап на валидация. Но пък от друга страна, ако влеза, ето така, отзад в браузъра, мога да си махна и required, мога да смена и това да не бъде... число, да бъде текст или каквото си пожелая, мога да го направя. Ето от тук. Т.е. това няма да спаси. Ето тук мога да си. И мога да си събмит на формата и без това поле, ако реча. Ако останете само с такава валидация. Но това е някакво спасение срещу задремали потребители. Ние всички сме такива в жизнето. Не искам да се напълна много. Така.